Здравей, България! Жена от Шумен иска да осинови 2-годишното изоставено дете, за което ви разказахме вчера. То е здраво, но кандидати за него нямаше. Причината е заболяване на майката, което евентуално детето може да отключи в бъдеще. Нека видим откъс от репортажа на Владислава Тричкова и продължаваме. Още с първия си дъх детето започва трудна битка. Тази за собствено семейство. Почти веднага след раждането лекарите подават сигнал към социалните. Че има дете, което е в риск от изоставяне от неговата майка, която е била в видимо неадекватно положение, неразбираща ситуацията. 5 дни след раждането детето е изписано и го поемат социалните работници. Търсят му приемно семейство и 2 месеца по-късно откриват такова. И до днес то живее с тях. Детето се развива много добре за възрастта си, с нормално нервно-психическо развитие. След като 6 месеца биологичната му майка не подава документи, с които да си поиска детето обратно, през януари тази година го вписват в регистъра за осиновявания. Детето е от български произход и е здраво. Това е детето мечта за кандидат-осиновителите. А кандидати за осиновители по принцип не липсват. На всеки, който е подходящ, обясняват, че бащата е неизвестен, а майката с психическо заболяване. Въпреки това, кандидат-осиновителите искат среща с детето. Наистина много го харесват. Но после идват колебанията, въпреки че детето е здраво. Имат сериозни опасения, че заболяването на майката може да се отрази и на здравословното състояние на детето един ден. Отказалите се до момента са 4 семейства. Ако скоро не се появи българско семейство, което да приеме без предразсъдъци и бъдещи опасения малкото дете, то след месец папката му ще попадне измежду документите на децата, чакащи за международно осиновяване. Чужденците нямат притеснения по отношение здравословното състояние на децата. Затова социалните са сигурни, че дори в продължение на месеци тук никой да не е пожелал да чуе думите мама и тати от 2-годишното дете, то намирането на осиновители в чужбина ще се случи за броени седмици. Сега разбираме, че има желаещ от България. Надявам се, че това е след запознаване с състоянието на детето, а не като другите, които първоначално желаят, после се отказват. Но Деян Герговски ще ни каже, има ли решение проблема или имаме нов казус. Здравейте от Шумен. Тук при мен е Гюлхан Мехмедова, която след репортажа на Нова телевизия има желание да види детето, преди то да бъде предложено за осиновяване в чужбина. Здравейте. Здравейте, вие... добре дошли в Шумен. Добре заварили. Вие видяхте този репортаж, да, по Нова. Да, видях. Какво искате всъщност? Ами, видях репортажа, хареса ми детето. Аз от 2015-та чакам за осиновяване. До сега не са ми предлагали, но към април ли беше, март ще ви излъжа, ми предложиха деца, но не отговаряха на моите критерии. Всъщност, това дете, българче, което е здраво, вие бихте го взели. Има ли условия се да живее то при вас? Разбира се. Ще му дам образование, дом. Защо толкова време от 2015-та, 4 години, при вас не върви процеса толкова добре, колкото ви се иска? Ами, разкажете ни колко пъти сте кандидатствали, защото разбираме, че не е веднъж. Ами от 2015-та на всеки 2 години се подновяват документите. Това са много разходи. Процедурата е много тромава. И постоянно чаках от някъде писма, защото казаха, трябва да получа писма. В цяла България ми... В цяла България имам... Всъщност, вие искате дете, независимо къде от България е то. Да, да. Понеже вие ми разказахте нещо, че всяка сутрин ставате с проверка на имейли, как минава един ден в чакане? Еми, да ви кажа как минава, знае го само този човек, който има желание, който има мечти. Сутрин, като ставам за работа, си гледам пощата. Вечер, като се прибира от работа, също си гледам пощата. С екипа, който работи в Шуменската болница, кожно отделение, много искам да благодаря на всички ваши колеги, които ви подкрепят. Да. Това е много емоционално. Да. Аз разбирам вашето вълнение. Имало ли обяснение защо толкова време вие отново подавате и кандидатствате, а не ви се предлага дете? Казахте за един случай. Аз съм писала момиченце или момченце от 0 до 4 годинки. Може да са близначета, братче, сестриче, няма да ги деля. Вие... Но
критериите са ми да са здрави, защото тук не е Америка да ги... Както всъщност това дете отговаря на вашите критерии. Да. Разбираме, че дори до омбудсмана сте стигнала с, в желанието си. Какво поискахте тогава от... Поисках, ако може да ми се помогне. От толкова време срещнах се с госпожа Манолова, като беше в Шумен. Исках да ми помогне, но уви, късмета не е бил на моя страна. Може би днес и вашия късмет и късмета на това дете ще се усмихне, защото стигаме до положението, в което дете търси родител, родител търси дете, а се надяваме някъде да се намери и връзката между тези желания. Благодарим на Диан Герговски. При нас е Ева Жечева, директор на дирекция права на детето при омбудсмана. Здравейте! Здравейте! Възможно ли е това? Виждаме, че едно детенце няма родители, а би могло да бъде осиновено вече, тази процедура се намираме. И виждаме една жена или много, защото оказа се, че от вчера много хора са поискали и са търсили контакт, да го осиновят и да се осъществи тази среща и готово. Аз мисля, че чисто административните процедури винаги трябва да имат един човешки елемент. И ако сега тук започна да изброявам цялата тази административно-правна процедура, която предшества правните решения за осиновяването, ще стане твърде административно и твърде тежко. А това е чисто емоционален момент. Тази жена е вписана в регистъра на осиновяване. Проблема е, че международните документи, по които България е страна, изключват всъщност избора на този пряк избор на дете. Аз искам конкретното дете. Но мисля, че тази ситуация показва, че след като имаме едно дете вписано в регистъра, след като имаме една жена вписана в регистъра, може да се направи така, че администрацията да намери решение. Това е моя отговор. И ние всъщност като институция омбудсман винаги препоръчваме това да се търси баланс между правата на на детето, между правата на тези, които осиновяват и правата на биологичното семейство. Сега какво следвам? Ако има петима кандидати, шестима, които сте появили, семейства, конкретното дете. Някои ще, и го искат. Семейства, някои може да няма дете, други може да имат. В трети случай може да е сама жена, която иска. Сега, подходът към осиновяването е, че това е мярка за закрила на дете в риск. И затова всъщност винаги се изхожда първо от интересите на детето. А неговите характеристики, неговите потребности, неговата възраст... Не е първият, който е обадил. Така че много важно е да има едно сериозно проучване на възможностите на семейството. Какво това всъщност... Какво значи? Ако си по-богат, имаш по-добър шанс? Не. В никакъв случай. Възможностите на семейството, да кажем, ако детето има някакво увреждане, възможностите на детето, на семейството да осигури подходящото лечение. Жената каза в Америка, защо в Америка всъщност се осиновяват много деца с увреждания? Защото здравната система подкрепя родителите. Тук ги отблъсква. Тук всъщност има един проблем при осигуряването на правата на детето с увреждания. Но има изключително много критерии, по които може да се напасне детето към семейството. Затова има и съвет по осиновяване. Въпросът е това дете, дали ще си намери семейство в близките колко седмици? Вижте, каква е? Първо мен ме очудва това, което се казва, че той има 4 отказа. Ако се спазва стриктно процедурата, това дете след третия отказ трябва да бъде вписано в регистъра за международно осиновяване. Да, интересно. Да. Това са нормативни. Аз искам да попитам. Защото за чужбина сме разбрали вече, че хората нямат проблеми, там системата подкрепя такива осиновявания. Когато такова осиновяване има в България и се окаже, не дай си Боже, че детенцето се разболее или отключи някакво заболяване, както се говори, има ли ситуации, в които родителите се отказват? Изобщо има ли такава опция? Тоест, можем ли да смятаме, че с процедурата за осиновяване това дете е подсигурено за момента, в който дори би имало тежка ситуация? Вие много правилно казвате за подсигуряването на детето. Аз пак ще използвам термин всъщност от законодателството. Тази мярка за закрила е единствената мярка, която
предлага, всъщност осигурява родителска грижа. И именно за това, това трябва да бъде устойчиво, това трябва да бъде дългосрочен план. Българското законодателство все още позволява разсиновяването. Но в процедурата по осиновяване има възможност семейството да прави няколко отказа от децата, които са им предложени. Когато вече сте ги приели или преди да ги приемат в дома? Преди да ги приемат в дома си. Съвета по осиновяване разглежда регистъра на децата, разглежда регистъра на семействата и спрямо характеристиките на детето, както вече казах, всъщност се опитва да намери подходящо семейство, на което предлагат детето. Това семейство има определен срок, в който то трябва да осъществи връзка с детето, да проведе разговор за неговото здравословно състояние, да разговаря за неговото развитие. И след това в определен период то трябва да приеме или да направи отказ от осиновяване, което се е случило с това 2-годишно дете. Между другото, информацията по отношение на заболяванията на майката почти не се съдържат в картоните на децата и аз се учудвам как тази информация е станала толкова публична, но хубаво е, че Нова телевизия поставя този проблем, за да мога аз да кажа още през 2016 година омбудсмана организира една кръгла дискусия промените в семейния кодекс в светлината на интересите на детето. Сега сме 2019 година. Тези промени, които засягаха института на осиновяването, института на отговорното родителство, института на припознаването, все още не са стигнали до пленарна зала. Така че тези обществени отношения имат... Проблем ли е, че има такава опция за разсиновяване? Има опция за разсиновяване. Има. Ние, например, имаме жалби в... Аз съм работила конкретно по жалба за разсиновяване, където детето е изведено от осиновителното семейство, майката се отказва, настанено е в кризисен център, защото е било жертва на насилие. Има и други такива случаи на разсиновяване. Много е сложно. Има ли правилна рецепта? Чуде се. Ако не го искат, ако не му дават любов, ако може би е по-добре да не е при тях. В същия момент то се е привързало, травмира се. Всяко едно преместване на детето, дори от институция в институция, от център в център, е травма за детето. Още повече, че това дете е претърпяло най-голямата си травма. Това е откъсването от биологична, от майка си. Така че много са сложни нещата около детето и ние се опитваме всъщност да ги анализираме повече през чувствата на възрастните и през емоциите на възрастните, отколкото през емоциите на детето, защото в повечето случаи то не може да ги изрази. Но последствията за него са много сериозни. Това, което всъщност наблюдаваме в центровете за настаняване от семейен тип, а липсата на възможност за привързване в тези деца, които дълго време са били в различен тип грижи. Да. Защитават се по този начин. Да, това е точно тази рефлексия на защита. Имаме коментар, мисля, че или реплика от Деян и неговата събеседничка, която се надява да осинови детенцето. Да? Да, искам само да кажа. Не значи, че когато майката е болна, че това се предава и на детето. Това искам да кажа. Освен всичко друго, вие сте минала и проверка. Разбира се. На всеки 2 години си подновявам документите, на всеки 2 години отивам на курсови, идват ми на проверка. Също така трябва да се подава и молба от двама поръчители. Аз съм много благодарна на доктор Бретинова, най-известният кожен лекар в Шумен и екипа ѝ, които бяха винаги зад гърба ми. Благодаря ви. Така че в общи линии наистина тук има желаещ, който може да поне да се среща с това дете и евентуално да го осинови. Въпросът е дали системата ще сработи, за да се намери родител за детето и дете за родителя. 3 секунди имаме. Това с срещата разрешено ли е? Срещаш се и преценяваш или не? Не, преди съвета по осиновяване всъщност да определи дете за определено семейство, тази среща не е възможна. Не можеш да избираш като от супермаркет. Не, това беше преди 2003 година, когато всъщност всички обикаляха домовете и имаха възможност. Тоест за първ път го виждаш, когато си одобрен. Да.
Да, въпросът е тази процедура, ако е много бавна, да не забави детенцето, а не толкова. Точно това предизвиква всъщност негативната нагласа на хората. Дългата бюрократична процедура, липсата на комуникация с социалните работници в повечето случаи, липсата на внимание към тези хора, които са в един много сложен етап в своя живот. Решението да осиновят дете. Благодаря ви много. Тема с продължение. Ние продължаваме след малко с още сюжети.